Срещата започна с молебен за здраве, който бе отслужен от отец Димитър Германов. Славному българскому народу, както против нея даруя. Успех във вашия живот. Желая ви всичко най-хубаво. На добър път и сполука. Българската национална федерация по метал детектинг е учредена в края на 2009 година. В нея членуват около 1500 души. Само във Видинският клуб техният брой е около 300, което го прави най-големият в страната. Поводът за срещата бе желанието да се обсъдят проблемите с законодателството и да се изяснят мерките, които предприема ръководството на федерацията в тази посока. Най-прясната новина е, че представители на федерацията участват в работна група по промяна на закона за културно наследство. Очакванията са ни да се направи един нов закон, европейски, не полицейски, а европейски закон. Искам да кажа, че за първи път това правителство иска да чуе и различно мнение от мнението на Министерството на културата, на прокуратурата, на полицията. От федерацията настояват българското законодателство да стане адекватно с европейското, където хората, които практикуват хобито метал детектинг, има своето място. В момента изоставаме в тази посока. Нашите основни проблеми, че ние нямаме никакво място, ние сме грешници, изкупителната жертва и не мислим да стоим в тази посока, ще си търсим правата. Като граждани на Европа имаме това право. Оказва се, че металотърсачът не е предмет, за който се изисква специално разрешение. Самото му използване обаче не е ясно регламентирано. Най-простото е, нямаш право да го използваш върху територия, която е защитена. Примерно, оградена, има табела археологически обект. Обаче колко археологически обекти са оградени, посочени, няма. Няма граници, даже на недвижимите паметници на културата няма каталог, примерно, с ясно очертани граници. Къде имаш ли право, примерно, другите държави имат GPS координати, има карти и те са напълно достъпни. Тук в България била секретна картата, измъкват се по този начин. Какви са най-ценните находки, на които се е натъквал председателят на федерацията? Това съм готов да го кажа, но след като се промени законодателството и се чувствам наистина защитен. А това е нашата цел, всеки да съобщи, когато е намерил нещо, да го съобщи на музея, на археолозите, те да изчерпат информацията от този предмет и да се знае кой го е открил. Със сега действащото законодателство и колекционерите на антични предмети попадат извън закона, твърди видинчанинът Сашо Йончев. Получава се така, че един колекционер по сегашния действащия закон, ако иска да си попълни колекцията, няма правно основание и няма такава възможност, въз основа на която той би могъл да извърши това нещо. В този смисъл и новия закон, който предстои да бъде приет, ние искаме да дадем ясен и категоричен отговор на тези въпроси, които поставяме. Сашо разказва, че и той самият е попадал под ударите на закона заради хобито, което упражнява. При мен се получи така, че нещата са малко повече, защото аз съм доказан колекционер от около 15-20 години и имам неща, които съм ги придобил и по наследство, но не съм отишъл да ги регистрирам и идентифицирам, защото моето убеждение е, че четейки закона, е, че бих могъл и да не извършвам тази дейност. Обаче закона се чете по съвсем друг начин от прокуратура, от полиция и тук се получава точно тая конфликтна и пресечна точка. Видинският колекционер се надява, че рано или късно правдата ще възтържествува и конфискуваните предмети ще му бъдат върнати обратно.